СП Адванс, една десятка. Двадесет и втори трак, както казах, официалното парче има за 2015 година за цяла Европа. Всеки, който желае, може да се купи диско чатрата на Ема. Параме вратика, машинката е готова. Стефан е атака. До 22,9 децибела за Стефан Казаков на затворени врати. Рестартираме машинката, отваряме вратите. Трака от начало. Да замерим отворени врати. До 26,1 децибела за Стефан Казаков. Силни аплодисменти за него. Хайде пак само ако